предаване. Ще погледнем какво се случи в най-големия футболен турнир за фенове. Каменица Фен Купа. Този път това се случи в Кюстендил, където е ясен следващия полуфиналист. Сборная Благоевград победи. Ето как състава спечели на финал в Кюстендил. Отборът на сборная от Благоевград е новия регионален шампион на Каменица Фен Купа 2017 за областите Кюстендил, Благоевград и Перник. На преварата в Кюстендил се включиха 31 отбора, а сборная разгроми всичките си конкуренти по време на регионалните полуфинали. Тимът не допусна нито една загуба в 7-те си матча по пътя към победата и отбеляза общо 24 гола на фона на само 6 вкарани във вратата им. В полуфиналната фаза шампионите победиха след много равностоен матч с 2-1 отборът на зона С, също от Благоевград. В другия полуфинал Млади надежди от Кюстендил спечелиха след Дуспи с 2-1 срещу миналогодишните регионални шампиони от Виктория Перник. В редовното време матчът приключи при резултат 0-0. Все пак за тяхна утеха те завоюваха третото място, като този път при Дуспите бяха по-точни от зона С. Дори и лошото време не попречи на феновете да се подсилят с големи количества бира. Финалът между Млади надежди и сборная беше много атрактивен за радост на посетителите на стадион Осогово. И двата отбора бяха решени на всичко, за да стигнат до победата и да спечелят квота за националните финали на турнира, които ще са в Стара Загора в края на септември. След като си размениха по един гол през първото полувреме, след почивката момчетата от Благоевград наложиха превъзходство и вкараха два безответни гола, за да оформят крайното 3-1 и напълно заслужено да се радват след последния съдийски сигнал. Бившият играч на ЦСК Евгений Йорданов връчи наградите на всички участници. Как видя ти този турнир? 2 дена успя да наблюдаваш мачовете? Както и друг път съм казал, за мен Каменица е много добър и стойностен турнир. Само благодарности на Каменица, че хвърлят толкова средства за популяризирането на аматьорския футбол. Получиха се много добри мачове, оспорвани, с много красиви голове и мисля, че накрая закономерно, според мен, най-добрият отбор спечели, отбора на сборния. Така имаше качествени състезатели, бивши професионални футболисти. Помогна ли опита, може би, на сборния точно от това, че имат наистина играчи, минали през Пирин, играли в А-група дори? Несъмнено, опита е нещо незаменимо, но не това е най-важното в подобни турнири. Важното е да се популяризира футбола, да се запалват покрай опитните футболисти и бивши футболисти и децата, за да спортуват. Забелязваш ли го точно това популяризиране? Днес виждаме дори в това лошо време колко хора се бяха събрали, не само да играят, а и да гледат дори. Наистина има така. И аз забелязвам една тенденция към все повече млади деца, млади хора да тренират, за което е похвално. Още един път искам да благодаря и се радвам, че Кюстендил отново бе домакин на този турнир. Това е нещо много хубаво за нашия град. Надявам се и за в бъдеще да бъдем домакини. И както завърших, не можа отбор от тук от Кюстендил Млади надежди да спечели, но пък беше един равностоен съперник на финала. Да, мисля, че беше така добър противник. Заслужават похвали. Това са момчета, с които аз също съм израснал. Но пак казвам, не това е най-важното. Важното е да се спортува и да се срещат приятели и хора от квартала, да спортуват.
Втори в класирането останаха Млади надежди от Кюстендил. Трети отборът на Виктория Перник. А на четвърто място се класираха момчетата от зона С. Вратарят на Виктория, Тони Димитров, беше обявен за най-добър вратар. А бившият играч на Пирин Благоевград, Македонска Слава и Септември София, Емил Равначки, сега в състава на сборная, получи титлата за най-атрактивен състезател. Наградата за най-спортсменски отбор бе присъдена на Барса Кюстендил. Разговаряме с капитана на шампионите тук на Каменица Фен Купа Кюстендил, Радослав Александров. Твоето мнение първо за този турнир и резонен победител е вашия отбор? За втори път го печелиме, 2013 го спечелихме. Участваме от доста години. Като отбор сме така 6-7 години сме заедно. Познаваме се с момчетата, приятели сме преди всичко и извън терена. И може би затова ни се получават нещата, защото има един страхотен колектив. И тежък е турнира като цяло. Каменица, виждате, за един ден се налага да изиграем 4 мача, но си заслужава. Като че ли това, че може би сте отбор от доста дълго време и наистина се познавате, е най-важното да се печелят точно такива аматьорски турнири, в които няма много индивидуалност, е по-скоро отбори. Аз мисля така. Наистина това е важно. Помагало ни в други срещи, понеже ние с момчета на финала играхме и в групата вчера. Пак ги победихме. И мисля, че опита наистина надделя и за това спечелихме. Колко силен беше тази година този полуфинал тук в Кюстендил? Като всяка година все повече се дигат нивото, все повече така добри отбори сформирани се озовават тук, но и късмет трябва. В такива турнири трябва да си късмет, нали? Освен опит и късмет. Сега вече ще сте и на финала с още 10 отбора. Може ли да стигнете и до голямата награда? Защо не? То апетит идва с яденето. Ако имаме късмет и там, да се надяваме всички да сме здрави преди всичко и отиваме каквото стане. Тази година наградата е присъствие на матч по избор. Вашия отбор къде ще си избере да отиде спечелите? Фенове сме на различни отбори, но така мисля, че едно Ел Класико е добре. Мисля, че цял свят иска това да гледа. Много от посетителите на стадиона Соголо също си тръгнаха с големи награди. Мирослав Казачки от Кюстендил стана първия победител за сезона в играта Точен шут. Той спечели 365 литра каменица, за да сподели с приятели. Каменица Фен Купа се мести в Монтана, където на 22 и 23 юли на стадион Огоста ще се проверят регионалните полуфинали за отборите от Враца, Видин, Плевен и града домакин. Това беше всичко от Спорт в обектива за днес. Още спортни новини може да намерите на сайта ни канал3.bg. От целия екип, приятна вечер!